Случвам се в 5 дни от маршрута Коме Мине. Карам по билата над хижа Тъжа, в подножието на масива Триглав. Днес се очаква доста дълъг ден, защото високите върхове свършиха. Само остава да мине този купол там, връх голям Кадемлия. Днес мисля да навъртя около 100 км. Ще мина през прохода Шипка, Бузлуджа, прохода на Републиката и още доста места. Сега съм се запътил към хижа Мазалат. Путицата продължава! Живо здраво! Айде, писта! Отново комбинация. 15% в наклон плюс огромни камъни. Остатък си от асфалтов път, защото горе на връх голям Кадемлия на времето имало военна станция. Но вече е разбит. Ай, едно много бързо спускане, може би най-бързото за днес, може би за целия преход. Лека почивка, за първи път от хижа Тъжа до тук. Час и нещо карах. Ето, това е пред мен, който трябва да прекуса до морето. Море от облаци и планини. Там нагоре е връх Триглав, където бях преди 72. Това му викат Кьола. Има много попови лъжички. Продължавам нагоре и се спускам към хижа Мазалат. Отново изключих един връх, който нямаш нужда да ми скачвам. Пак не видях пътека, че го подсича. Но поне направих хубави снимки отгоре. Ето сега ще излезе на пътеката, която можеш да мина без да изкачвам върха. Хоп! Ето я. Вижте, аз бях е там на Гьола. Минава напряко, а вижте, аз изключих целият този връх. Да продължаваме по пътя на дружбата. Тук не мога да се разбие скорост, защото има пропадания на пътеката по половин метър на места. Няма страшно. Много са страхливи краите, не дават да се слушат. Ден се развива перфектно, половин час преди хижа Мазалат. Спирам за почивка пред пеещите скали. Ето този човек ме светна за тази забележителност. Благодарен съм. Как се казваш между другото? Пламен. Да се срещнем друг път някак по Балканите. Днеска хубаво време, няма вятър. Вчера ураган, цял ден ме проли.
Направо ми дигаше колелото, е така го държа с ръката и го дига, е така във въздуха. Да. Накупено. Задната гума в момента се влачи нон-стоп. Freedom! Свободата, към която се стремите. Ей, там горе бях преди 3-4 минути. Най-после хубаво, приятно горско каране след 2 дена, 3 дена мъкнене по бирите. След хубавите горски спускания отново съм на пилото и карам към хижа партизанска песен. Запеем една песен. Сега мисля, че минавам подножието на връх Бухало. Но не съм сигурен за името. Малко ли върхове идах? Хижа партизанска песен, мога да се насладите на хубав асфалтов път, но местото му зана. Първо за малко да смажа веригата, че почна Жулина умрял. Малко ще минем през географския център на България. Сега да ви направя съм причастни на смазването на веригата. Много интересен процес. Обилно се слага, обилно. Защото в половината свършва всичко много бързо.
Айде малко и на филката да капнем. И сме готови. В момента се намираме точно в центъра на България. Ей, там горе, ако виждате една постройчица с бяло, зелено и червено, това е центъра на България. Тоест от тука и на север и на юга тръгваме, разстоянието е едно и също. Добре сме дошли в центъра на България, но продължаваме към морето. Айде, здраво! Карам някъде между местността Лозана и връх Шипка. Сега имам среща с моят човек Сашко. Ето поле, който ще ме зарази с малко вкусна храна. Като банани, киноа, лютеничка домашна. Неща, които съм ял скоро. И неща, с които по принцип се храня често. Бузлуча и Шипка. Срещах с моят човек, Сашко от Ето поле. Днес ми любимата ми храна. Кинула, банани, картофи. Само лютеница беше вкусно. Много обичам лютеница. Много сметка, това беше изненадал за смет. Взявах бананите с мед. Сега много добра енергия. Здраво, на Бузлуджа съм, един паметник строен с милиони от парите на народа. Безсмислено да се покаже величието на една партия. В момента е изоставен и е целият в разруха. Величината зад мен оставя връх Шипка и със старо име връх Столет. Аз често казвам предпочитам да се беше останал в старата на връх Столет. Това е генерала, който е водил войници, при които се прави за свободата на България. Генерал Столет. Всички са паднали в името на свободата. Малка българска армия победила голяма турска армия. Сега да действам нагоре, баирите ме чакат. Имам още много път, много се замотах с моят човек Сашко, поговорихме си, хапнах стабилно, даже ми е тежко. Дано ми помине с малко, даже сега ще глътна малко вода. Много значително бучат ветрогенератори.
от връх Бедек. Още един връх изкачих, който не трябваше и можеше го посека. Но поне има хубави гледки и спускания. Ето сега ще видите пред мен пътя, който трябваше да посека върха. Ето го. Сега вече се вижда правилния път, коме ли не. Здраво на всички, след пясно спускане от връх Бузлуджа или с новото име връх Хаджи Димитър, което е много по-хубаво. Се намирам пред хижа Българка, горски дом Българка, изоставена хижа. В момент тази хижа не ми върши работа и без това, важно е, че има чешмичка и то много интересно вижте. Сега ще освежа малко, защото много кал ми влезна в очите, в главата, в краката, така на кечка ме удари, като карах и се разраних. Целите крака като цяло си ми врани от войната. Но това са нормални неща за един комп елинец. Много приятно чувство. Ледената вода да ти попие в порите. Спечени от слънцето карани цял ден по Балкана. Готов за ново препускане като див кон. Баирите не свършват. И към морето да отидем, дори накрая сега изкачваме едно нагорно от гара Кръстец към един път, който ще ме отведе към прохода на републиката. Брутално, изгрях се яко.
Джунглите отново превзеха маршрута. Пред през джунглите към хижа Химик. Странни са хижата. Да продължава 5.15 до обяд. Това е обстановката преди хижа Химик. Разталясване! 101-а част. Кой знае колко дни има под днес тези храсти, какво е топличко и влажно. Добре, че съм на моя кон. Стивън Сонора. Си е работа тук. Много забавят тези храсти. Идемо карам някакъв камък път. След драго въртене през гъстата растителност излизам на някакъв могил преди прохода на републиката. Взема направена снимка. Високите върхове свършиха, но брегите не. Към прохода на републиката съм все още. Вижте какво е пред мен стена. Дом на пълна на първа. Това вече ме изнерви. Объркал съм пътя с над 2 км. То опърква ме бях при овца. Преди хижа Химик съм фанал някакъв черен път. Айде, карам се по него. Връщам се. Един часово връщане, вече съм в гората, на правилния път. Разложаваше си да се върна. Този път, който бях тръгнал, също ще да ме изкара май на прохода на републиката, но този е супер красив. Преди малко едни гигани се гониха с мен. Да, гиганиха си. Те бяха бебета. И тичаха на пътя до мен. Сега се спускам към хижа Химик. Как сте, приятели? Аз съм екстра. Продължава прехода. Реших да не го съкратявам. Затова, че обърках пътя. Затова продължавам към хижа Буковец. И ако не работи, ще стигна до Чумерна. Сега съм над прохода на републиката. Путам по един зверски баир. И после почва дългото каране. Ще замъркна май так. Ще замъркна тази вечер. Но поне между гората,
слънцето се прокрадва много добре и стават уникални снимки. Имам си челник, кой се лъжа. Мога съм го оставил другата чанта, мисля, че не съм. Ако съм тук, има една светлинка, където ще ме спаси в тъмното. Тази преход. Кижа тъжа. Като си представя къде бях сутринта и къде съм сега. Остри върхове, високи над 2000 метра. Сега съм на около 6-700 метра. Асфалтови пътища тук бурени. Мисля, че до стотина километра поне съм минал днеска по-низко. Легнала тодорка. Вижте какво ме чака. Сега се спускам в това дере. Тази камера нагоре трябва да излезе там. След това не знам колко бери има към Буковец. Но за сега изкачих за 15 минути. Един камък, да, пътечка. Лоша работа. При вечер през мрачните гори към хижа Буковец се стивам, замачкаме всичко. Камъни, дървета, храсти. Към всичко сме претръпнали. Лудницата Комеми не продължава. Много опасен път. С ролове, клечки остри, които могат да разкъсат гумата. Е, това вече трудно ще го газим. На този. Тук през трънките се шмувам. Айде на коня! Тук е изключително безлюдно. Още никакви туристи не минават между прохода на републиката и хижите Буковец и Чумерна. Само Комеми нейци. До сега юли месец и Комеми нейците липсват, защото повечето го правят през август, защото е по-сух месец и всички хижи работят. Една определено много стара табелка. Може би е сочила като... Дървото е погълнало на 70% и по средата даже. Смърчали се горичката. При малко имах много интересна случка. Отстрани на мен имаше една гъста горичка и се чуваше едно мучене като от мечка и викам си край. На първи път виждам мечка при живота. Чуваше се така. А то било глигани. Загледах се. Стало глигани, малки, големи, средни, всякакви. И понеже като имат малки, всички животни са опасни. Като се развиках, аз съм боримечката! И зачу през гората, всички бяга за някакъв.
блещука ясно от мен през гората. След 30 минути е залязло. Ставам на съвестни гани. То по някаква причина е заградено. Затова дигам байка без да го мисля много. Прескачам и продължавам. Водвода Хамалин. Бързата процедура действа. Едно ще го погледна как се казва този връх, който скачвам вече над 30 минути и не му се вижда края. Гледна и ще го запомня. Адреналинчето леко се покачи с падането на нощта. Едната гора до хижа Пуковец. Това е локална локва. За малко да чвата целия точка от страни.